Добре дошли на едно от най-красивите и живописни места по българското Черноморие. Бреговата ивица между нос Сиври Бурун и нос Картал. Тук природата е запазила своята първозданна красота, а морето и вълните в продължение на хилядолетия са оформили впечатляващ пейзаж от скали, плажове и скални брегове. Името Сиври Бурун произлиза от турски език и означава остър нос. То е свързано с характерната форма на носа, чието скалисти очертания се врязват в морето като естествен каменен страж на брега. Нос Картал означава орел, птица, която от древността е символ на сила, свобода и величие. От тук се разкрива просторна панорама към Черно море, а усещането за безкрайност и свобода напълно оправдава това име. Районът между двата носа е с дължина около 10 км и впечатлява със своите варовикови клифове, достигащи на места до 20 метра височина. Под въздействието на морските вълни са се образували характерните абразионни тераси, които са едни от най-интересните природни форми по крайбрежието на Добруджа. Тук могат да се видят и дълги пясъчни валове и широки плажни ивици, достигащи до стотици метри. Липсата на големи курортни комплекси е помогнала района да запази своя естествен облик и спокойствие. С това място е свързана и една любопитна морска история. Преди години тези брегове заседава корабът Ана Мария. Макар днес от него да не са останали видими следи, споменът за случилото се продължава да живее в разказа на местните жители. Историята на кораба се е превърнала в част от легендите на този край и придава допълнително загадъчност на района. Брегът между Сиври Бурун и Картал е богат на растителни и животински видове. Тук могат да бъдат наблюдавани множествено птици, а чистите морски води създават благоприятни условия за разнообразен морски живот. Именно за това района е предпочитано място за любители на природата, фотографи, риболовци и хора, които търсят спокойствие далеч от натоварените курорти. Докато се наслаждавате на гледката, обърнете внимание на съчетанието между суровите скали, златистия пясък и синевата на морето. Това е едно от малкото места по нашето крайбрежие, където човек може да усети истинския дух на дивото Черноморие. Благодаря ви за вниманието и ви пожелавам приятна разходка сред красотата на нос Сиври Бурун и нос Картал. Място, където природата разказва своите истории чрез всяка скала, всяка вълна и всеки морски полъх.